И ето така на 24 декември се украсява елха, за да може да си сложим подаръците. Брат ми, какво ще кажеш? Много и хубаво е, когато семейството украсява елхата. Заедно. Красяваме, за да може да има къде да си сложим подаръците. Няма нищо, че е 24-ти. На 25-ти ще има подаръци под елхата. Нали как е? Много ясно. Слушали ли сме за подаръци? Ами едно въгленче с чорапки вътре. Да. И така. Продължаваме с украсяването. Данка, как е? Добре, добре. Еми, бързо украсяваме. Последния момент, обаче всичко е точно. От всичкото най-хубавото. Ялхичка. Няма ли да ми дадете някой друга играчка? Имаме си и малък помощник. Къде ми е малкият помощник? Той повече ще руши, отколкото да... Къде са, мамо, играчките? Виж колко много играчки, мамо. Колко много играчки. Виж това. Виж колко много играчки, мамо. Хубаво ли е хичката? Да. И така. Ще се включим с готовия вариант на елхата. Ето е нашата елхичка. Готова. Чакаща подаръците под нея. Това е готовия резултат. И очаквайте реакции от подаръците. Да видим с какво се занимава татко ни. Татко, пържи мисо. Какво правите? Пържа мисо. Мисо. Пържи са мисо. Всичко се прави паприкаш. Викам, добри шебута ми. Оставя ми да си вършите работата. То само може да се топчи. И така. Да. Всеки си върши неговата си работа. Банани. И още малко и всичко ще е готово. Тоби, песничка или стихче? Не. Сидни. Сидни долу. Песничка или стихче ще кажете? А вие, господине, с какво се занимавате на бъдни вечер? Простотиите на дяда си. Ами всеки с дерта си. Едни украсяват елха, други свързват камери, трети готвят, трапезата е почти готова и така. И Данката се опитва да сложи салфетката, обаче на тази салфетка. Добре. И нашата трапеза е готова. Готови сме да сядаме и да видим кой ще се изправи пръв, за да може да лази по земята. Сакчетата там ли са? Турбичките. Чакай. Да не ги разменил бе за теб чорапки, за мен тениски. Ще направя. Искаш? Стане, Аз знам. мокша ми пусам къс сталина, ама. Турбичките там ли са и те? Майко! И чо, не мога да получиш чувство за малоценност. Ти остей, че лоша работа преди. Тоби? Мамо? Да, не виж
мама, какво има? Ти чорапи, бе. Хубаво е. Ама хубаво, че. Няма. Майка. Майка, мила. Чай си служай Кречо, каската. бе. Штръгвам на път. Но си кречо, бе. Трябваше да вземеш оня чопа. А? Оня чопа трябваше. О, Мамо, и за тебе има нещо. за мен. Амчи. Дед му дед? Не. Дани, да кажеш, той оставя нещо за Дани. Че пише ли? Що си не можеш да ще? Уха, чекли, по-хубаво и от моите вече. Вече по-хубаво и от твоите. Не сте чорапи. Боя, да. Са ти малки на мен са ми там магазин. Се съблече, че да е покъс ръкав, този път се облечеш по половете. А? Мерси. Прати ги. Мерси. Чакай сега тук нещо. Не куке! Имаш на мама. И аз ли имам? О, мама. Мале. Да, чакай. Да не я помня. Я, Фани. О, не ще сме еднакви? Да. Ще сме еднакви. Абе, той се знае кога ще пръдна я. Къде не трябва. Добре, добре. То тя образ. Знам какво ще прави образ. Не зная какво ще прави образ. Ивчо, има за тебе нещо. Ай, майко. Ами ето виж. Какво пише? Заповядай, Ивчо. И то дявам рак. Може ли да се обяснаш? Дани. Значи на мен ще ми интересно. Седни и тук за поставка. Ти да поискаш. Мога ли да спавам с вече? А? Мога ли да спавам? Ти ще кажеш. То само няма да изпъни. Ти трябва ръчичка да пипи. Дай, там вади по словото. Хайде, стол ти да. Аз мислиш, че знам какво са. Няма значение. Стол имаш там да вадиш чертова. Да, ги разуча, не съм Не бе, разучил ти си ги толкова. изведи, видиш какво има, пък после си ги разучай, какво ти искаш си ги прави. Аз не знам какво гледам. Кучета, приятели. Всичко да ти на камара. После си го чеши. Ще ги разглеждам, не знам наистина какво гледам все още. Какво ти трябва да имаш? Те Знам какво Ти иде. се оправя. Ти го пробвам на колата утре. Виждаш ли, що исках? Гледай, то ми рака е голямо. Виждаш ли, що исках да си дойдем с моята кола? Всичко е замислено. Нали ти каза? Нали, Кайчо ти каза да те снима жики? Дай сега да ходим да го пробваме. Давай, мери мамияките и че може да тъмнат. Ще го намога. Сестра ти вече. Кой да ти каже? Тук пише на Ай, ще четеш. узбекистански. Какво да чета? Привеждаш.
Кой имаш? Кой имаш ти? А? На какво време бе? Дренката се забравих. Ама Ама внимавам, че джобовете ми са пълни. Ще ги разучаваме. Ето, Цюрешко са пълни. ни покътната е. с запалки ще продължим. продължим. Мама. Ни покътната е. Бабо, кажи здравей на камерата. Да, на Кайо. Айде, хубава вечер и лека И нощ. на Валя. Пише Кайчо. Откъде е това нещо? Мокро даже. Я коля да го и носил до сега. През комина го е пуснал. Каска. Не е каска. Махайте това. Давай. Табуретка. И шагрей. Оу. Айде. Студ вътре. Студ! Сега ще студяваме бирата. И чо? Много кабели. Айде, мътца. Сега ще виж какво става. Ева, Бягам. ага и бирата тук ще става. Ей! Ма ще го оставя малко са, да си вземе въздух. Моето и... Оля го донесо. Не бутам. Аз съм писал писмо. А то знае. Знае. Не пишеш, че те повечето се смеем, като го четем. Сега вече ми трябва главното. Оп. Кли. Оп. Изключа. Крива са. Подлакът. Оп. Бирички. Кабели. Бирички. Няма бири, има кабел. Падаш късто вътре. Бе, Динца дойде. Зайчо, Моето! Наредили. Моето! Къде? зайчо. Кой може да е подлакътник? Да, хубав. Хубав, малко само да си влезе в час компресора, че го видях, че го има. И като го включа тази вечер, и бирчката ще бъде на 13 градуса. Задължително. Чудо. Перфектно. Ай, на здраве. Айде, има още подаръци. Дани да стане.
Мама, ти яки бе? Чакай. Тиха. Големи сме газари. Нали? Само мама липсва. Ай за подаръци. Бързо! Шт! Стига! Еми, тука пиши тати. Вижи. Айди, поред на номерата. Тука пиши мама. Ио. Тука пиши Иво. Тука пиши Дани. Той тука пишело Дани. Но той тука пишело Иво. Абе, вие какво направихте, бе, момчета? Айди. Ей, замени малко тука. Айди на масата да отваряме. Това е от дядо Коледа на баба Диди. Виж, това е дядо Коледа с тиксото. Върви ти седни там. Седни на дивана, айди. Защо толкова много тиксо? Защото дядо Коледа обича тиксото. Опа! Клавиатура! Кой имаш? Клавиатура! Охо. Ай седни там на дивана, де. Къде да седна на дивана? Еми мръдни това и седни на дивана. Пълна комплектовка. Коли сте го залепили? Задръж бутончето. Кои? Дето и вътре в беличкото. Да се зареждам джойстика ли? Ого! Чай, че не знам кого да целувам. Кого е? Благодаря ви, бе. Благодаря, дайте. Моля. Виждаш ли тук? Виждал съм. Има 3 степени. То може би в момента няма ток и виж как се изключва. Има 3 степени. Та се първата ма спира. Разбираш? До 3-та степен и като натиснеш, ще е още по-силно такова. Сега ще го видя. Моля. Да сме еднакви. Няма да си малко, ще сме еднакви. Без посока има 3 степени. Много е хубав. Да. Той е тук. Харесва ли ти? Да. Добре, радвам се. Няма да ти е късо. И аз като го фанах и само като направих и ти. Данка, кой мъже? Чак ми го... Си голямата е. Ама тук има нещо, сега трябва да го видим за кой. Кое? Ето и копче ли и това тук отгоре? Не знам. Ма ни го той махни му тиксото, де. Те са 3. Дай сега. И не е копче. Не е копче. Копче, но месеца. Като шивачите с метър. Колко мъничка е хубава. Данка, харесва ли ти? Много ми харесва. Няма ток, бе. Той заради той изключва. Може да няма ток.
Ма той голяма сила, бе, аз не очаквам. Я. Я да помогна. Аз имам пълен комплект за тука. Какви голяма. Не съм очаквал. Етикета. Айди, гледай си там. Гледам. Как го извадя? Трябва един Багажник. на чанта. Още един багажник трябва на колата. За връщане. Ти знаеш. Нали? Само трябва да думата схема джийки и друго не ти трябва. Айде ме смисли и ти на врата. Отивам да ги пробвам. Добре. Коментура. Той го зареди първо, не знам дали. Има ток това. Ти кой, бе? Има ток, ама пробвай го сега на PlayStation. Моля. Айде. Чакай, стой малко. Аз малко ме изненада така детето. Късай, бе, няма да ги пазим. Късай. Това отива за буклука. Всички с такива техники, те всички... Мале, ви направо сте ма... Само гараж дет не сте ми. Чакай, ще те пусна в моя татък малко да го оправим. Трябва да ми дадеш някой урок как се работи с тези. Може да има малко косми от тоби. Баба Дитка и е включена в системата. Схемата. Трябва да се търси един комплект с гъби, такива ти се продават. Тото е акумулатор. Чакай, за какво С се две батерии. Благодаря. Моля. Дай, че звук, бе. Много студено. Задръж го. Така, подлагай се там, може. В други степени... Еми, трябва да има. Не знам, там. Я да погледна. Върви го, пробвай. Да, по-слушай. Ето, ти имаш и друго към ти да взял. Две батерии имаш. Кой? Иво. Да, той са на крайничета. Ама не знам Едното слага отзад. как се зареждат Кое е? батериите. То си има това вътре. Его е тук. Да. Цък. Чивчо, с здраве да го ползваш човек, фарови да полираш. Кака? Първо, фаровете аз нямам. И фаровите са стои. Иначе моето аз където го имам, то е... Долно е мода, то като глушлайв човек, 11 000 оборота. Радва се там. Мъничкото на парк сайtovското. И не е много подходящо. Чакай аз да си отворя моя Понеже подарък тук и е всичките си отворих. Ти Обално, вашти, хубаво мора. само Аз като пусна паста да слагам човек, му умятва целия. аз не си отворих подарък. Всички си отворихте Дай, подарък, намазани само аз ги. не си отворих подарък. Яшко има тук е. Филтри. Охо. Филтри за теб, за камерата. Голям съм работа е. Те са мънички някъде. Малки. Тя ще види.
Ивчо ме кефите, той вече целият го подвах за търпение да почне чопли някъде. Нямам търпение да... Теб ти трябва на стая в момента да пръснеш всичко, И да начукам много Марина, да ти я донеса и сега. да видиш кое какво, защо. Имам кърпичка. А те в кутийка, като си купиш малко слагаш там, или? Те са. Ега. И той прави, какво прави тази квадратченца, такива неща? Това замъглява. Светлината я намаля. Тук вече са филтри, такива пак за светлина. Боже, се мисля, филтър някакъв. Ще ги пробваме. Филтър. Браво, мамо. И така, това беше от нас подаръците. Финито. Благодарим. Финито. Финито. Финито, дай. И ви пожелаваме весела Коледа.